Здравейте, българи! Правим живо включване във връзка с ръкописа на Васил Шанов, който се укрива от кмета на Карлово и някои частни бизнесмени и колекционери, които участват в цялата тази акция и цинизъм във връзка с историческата истина по предателството на Васил Левски. Затова аз продължавам с подписката. В София сега, утре от 12 часа ще бъда пред пилоните на НДК, където ще очаквам всеки заинтересован родолюбец да се подпише, който е от София, разбира се, за да можем да съберем повече подписи, да ги вкараме в ГРАО, за да можем да започнем атака и публична. Предстои отново да се съберем в Карлово. Предполагам, това ще го направим в септември месец, когато има повече хора, когато се върнат, за да можем да покажем на обществото и на общината, че има българи и че хората няма да оставят по този начин частни такива псевдо бирмици, като кмета на Карлово и други такива индивиди, които са взели властта в себе си и мислят, че могат да си правят каквото искат. Не само с народа, но и с включително българската история. Аз искам отново да приветствам всеки, който има възможност утре да дойде. В зависимост от това дали има повече хора, аз ще остана повече време. Ако няма толкова много хора, сигурно ще обявя на видеовръзка, че приключват събирането на подписите. Но в 12 часа пред НДК ще бъда утре и се надявам да дойдат повече хора. Всеки, който гледа видеото, моля да го разпространи, за да достигне до повече българи в повече групи, тъй като страницата ми също се заглушава умишлено и не могат последните месеци публикациите да достигат до всички хора, които следят страницата. И не само страницата. Благодаря за подкрепата и моля да не оставяме нещата така, защото те разчитат на нашето бездействие. Има и други неща, които трябва да свършим. В Карлово се намира мястото, където трябва да поискаме отново от кмета публично разрешение за разкопаване двора на една къща, където се предполага, че там наистина са мощите на майката на Васил Левски, истинските мощи, тъй като гроба на майката на Левски е празен в Карлово. И ако наистина там е погребана в тази къща, ние трябва по всякакъв начин да се опитаме да опазим мощите, за да не ги унищожат, тъй като се предвижда да бъде бутната и тази къща, която също е част от културното наследство на Карлово. Така че, моля всеки, който има възможност, утре да дойде, да направим подписката и да помислим по какъв начин можем да се противопоставиме на тези злодеяния, тъй като за голямо наше съжаление единственият начин, по който да се променят нещата, е само чрез протести и чрез гражданска инициатива на много хора. Сам не могат да се справят, трябва да има помощ от вас. Помощ от българите, които наистина ги интересува. От тези българи, които може да са по-малка част, мислещи може да са по-малка част, тези, които осъзнават какво се случва,
не само в държавата ни, но и в света. Но благодарение на вас, които ще променят системата не само на управление в България, но и начина на живот. До утре очаквам ви!